Сега, първо числаваното е това нещо, където вчера че сложих. Добре. Да запълниме порите. Да. Чакай само да се окажа. Няма нещо. Не ли така казват за хората на изкуството като цяло, за всяко едно изкуство, че са малко чалнати? Как ли казват? Не ми... И аз така съм чувал по принцип. Так не, ще направя лицето и накрая носа. Ето го Ронина. Имаме ли дейност тук? Снявате от камери, предполагам. Не се притеснявам. Да. Грим малко правим. Воглам, бе. Правя мейкинг на... на нещата. Цак. Командо идва. Ето го, Командо. О-хо. Рамбо. I'll be back. Кажи нещо за мейкинга на филма Бродникът. Ето, ето го, така, господин режисьора и, е, и най-голямата звезда на филма. Не е избран случайно. Естествено, след мен, нали, най-голямата звезда. Да, да, не може да бъде във филма. То е ясно. Ти, а, вие сте талисманите на този филм. А, така. На откачените копалета. Да. Кажете нещо на хората. Днес реално предпоследния снимачен ден на този филм. Да. Тяхната сцена и бойна сцена имаме страшен екшен, страшен хорър. Да. Очаквайте само в Замунда. Ах, премиера Замунда. В Замунда. Аз мисля, че по големите канали ще се звучи това нещо, каква Замунда. Не, разбрали сме се с модераторите на Замунда в препоръчени да го пуснат филма. Там да му е премиерата. И в V-Box 7. А, не, не, там не. Там. Значи сам в V-Box не. Не, не, не. V-Box е любимата ни платформа. Аз мисля, че работим с Оскари някакви. Дистрибутори са ни Alpha TV. Те казаха, че могат да пуснат филма някъде Албания, Малта. Не, там е сериозно. Не дейте заблуждавайте хората сега тук. Също в Alpha TV в сутрешните блокове ще ходим. Една седмица ще води той, една седмица аз. А, вие се редувате. Една седмица казах. Те даже май ни поканих, освен да говорим за филма, да водим предаването, защото няма кой да води и да гостува. Сами звъняха, за поседмица вече. Ще се разберем. Да. На мен никой не ми е звъни. Ви се радвай, че от да водя нещо. Ма, между другото, агнешките кюфтета са много хубави, само трябва да кажа. О, агнешкото винаги е най-доброто. Много обичам преди снимките да си избираме менюто по расията. Е,
Имаме още 15 минути да й кажем, в противен случай надали ще успеем да хванем. Тя ми звъни тук, защото тъкво отивам и тя ми звъни. Аз искам една супичка. Това пилешка, агнешка, рибена, шкембе. Е, агнешка как? Нали се разбрахме, че агнето е... Само агнеце, добре. Агнешка супа за Джим. С две филийки хляб. Значи изневеряваш ти на Агнеш, като рибка нещо спомена. Не, не. Има хубав съпит, ама Агнешката не ска. Ето, това е режисера, да ви кажа. Да, да. Час и половина филм, два часа документален филм. И както каже ми приятел на края коментара за Муна, става филм. Аз не кътвам много. Колкото ще разкажа. Направо си ги пардаше кадрите едно към гетера. Никво кътване. А, не, кътване няма тук. Не. И хора трябва да видят, те да мисля, че всеки ден виждат. Искам мейн ивент стар да снимаш. Значи аз искам пилешка супа и кучки пане с гарнитура. Това беше много добро решение. Ами аз освен, че имам вкус за кино, имам вкус за храна. А, така. Кажем го на хората, да го знаят. Запишете си го. И за жени. Дебело. Ти само супа ли ще дадеш? Ами да ти кажа, днеска съм на супичка. Да, на супа сбирате. Лекичко така. Съм се наспал много добре. Нямам нужда от храна, както се казва. Добре, това го имаме. Има ли рейк? Има. Много неща съм носил на горелка точно. Не, точно горелка. Още малко. И една идея. Върни. Е, това е. Една идея го върни навътре долу. Значи Остин лицето се вижда цялото. Трябва да си играеш на макс. Е, така. Но не се движи прекалено. Не само трябва. Тук обаче макар, че също червеното. С горелка, че тръгнеш. Да. Горе-долу там се върни, защото стоям после. Това не мога премести обаче. Ей, тук трябва да светне. Я на това не мога премести, братвата е поставена просто. Бе, трябва да мислиш. Тия неща бяха долу пред огледалото хора. Не сме ги видяли, Яна. Яна, може да си остане така. Не сме ги видяли. Благодаря. Точка. Каза и я забих. Така? Да. Не смисъл, може да се движиш, да си играеш, въпрос е... Но леко.
Да, а настрани го правиш да е лето. Вербално. Всъщност тук кавъра ще излезе. Сега ще му цъка главата, виж. Махни си ръката. Пак на същата позиция като вчера. Малко напред можеш ли да минеш какво? Стоп. Боре, да. Друго позиция. Значи аз съм като тея малко като стоято за това. Тук е това. Ето да сетне в това, защото виждам да се огледава. Същата работа. Даже не, външен. Този голем. Това е питълка, мога да намеря батерията. Пава банка може да се включиш. Добре. Само извади батерията. Ето, даже така. Това ще ли бъде? Какво мислиш, че нещо да си яла или не? Не, не ме ми дойде, бе. Ясно. Обаче кофтата е, че не ме боли корема преди това. А на момент. И сега ми се вече. Всеки месец. Какво си се мазала? Това съм се мазала. За лицето, за фонда. Вица за папагалите, знаеш? А, парфюма. Но може и парфюма да видя. Я да видя. Не, по-скоро се смазва с нещо. Не, освен с един фондито, но това беше по-гуща. Албуцион? Не. Саши, я има да видиш? Мисля, че ще хареса. Само ще казвам, но мали. Я само да видя. Що съм? Така съм тук. Да. Аз понесам бе. Ти така мога да направим някакъв готин тилт от тук надолу, примерно, или горе, хипотетично. Ми, трудно. Не е най-добрият слайд. Имам си нещо с щипчета. Еми, нямам щипки. Имаш една голяма и спетлица да е пасна там. Да. Поне на единия край. Да, я. От другата страна ще има по-що. Това кадър е брутален на живота. Става стълба тук. Виждаш ли го? Виж. Малко я за тъпо снимам, бе. Няма само ти му притеснява с камерата. Какво дали има? Хело! Водички. Ето ви, ето ви тук. Господин режисьора, го снимаме постоянно той. Много файн си сега. Не, просто каже, в смисъл да се чакаме. Още тази първата му реплика. Що не сте евакуирали? Да, не мога да. И ти му кажеш, там ти пак скачаш на някаква емоция, разбираш. Но въпросът е сега пак скачаме, слизаме, скачаме, слизаме. И вече когато е накрая, защото ти мога да си луд, обаче накрая драматургично дигаш водостта ти. Тя знае, тя знае, тя знае всичко. Знаеш много неща. Разбираш, защото приема да фанеш дори един джокер. Да, той мога да е много цвет. Обаче в дадени моменти, примерно вече там, където е в затвор, където го бият, нали. Е по-такъв един, нали, той има негова си прогресия на това, че няма да кажем, нали, той няма цел. Не ми го спойлвай. Не, още не съм. Не си го бе? Не, още не. Не, ти говори за Джокер, за Dark Knight ти го. А, за Dark Knight, да. Той може да е персонаж, който няма ценностна система. Но това не означава, че в темпо ритъма не може да има по-пиков момент. Добре. Ако прекалено си се хвърляш на различни пикови неща, това накрая ще стане просто част от твоята така, експресивност. Добре. Така че така го мисли. Има си моментите, които са по-акцентиращи, но накрая да бъде един вице, едно, ето, нали, тя знае, ти ще ни спасиш. Нали,
и става много хубаво. Аз имам само едно предложение. Разбира се, ти ще кажеш. Когато казвам, нямаме какво да ви предложим, освен една смразяваща кръвта история. Когато си взема въздух, да ме прекъсне първо. Защото аз в този момент тръгвам да си разправя моите глупости, да каза, бе, къв си ти, престани вече писна ми да те слушам, кажи, що не си евакуиран? Бе, занимай с простоти. Да няма пауза. То по принцип, аз като съм описал идеята ми, че ти като, защото нали то логиката е, ами ние няма какво да предложим, готино става освен една смразяваща кръвта история. И то логиката на това нещо е, че ти казваш каква е тази история и логично е ти да тръгнеш да разказваш тази история. Разбираш? Да. Но понеже той не му се слуша, абсолютно няма време. А какви сте вие, защо сте тук и защо не сте евакуирани? И ти тук се чупиш, променя се разговор. Да. И реално Таня, като стане въпрос за огледалното езеро, тя връща фентези елемента. Защото той го кара по-стрейт, нали, не битово, но по-делово. Голи си задача. Еми да. Човека не е време да се занимава с логистика. Да. Как са Остин и Таня? Малко е мръсно, не знам аз сега вече. Малко е мръсно, надявам се не пречи, но това стига ли? Има още малко, мисля, че... Три дръпки. Да, няма какво друго да... Добре. Защото не е да не го и въртяхме вчера. Да. Вече в самото действие. Джими, да, ми е важно аз... да не забравиш кога влизаш ти. Добре, окей. Да. Да. С лошо, боговете няма да са доволни. Да. Изглеждаш ми свеж. Наспан съм. Наспан съм, много съм наспан. Това е добре. Тя за менюто. Да, защото нещо трябва да ви кажа за картината, да я сгрупувате. Малко сме се разбрали, кой да е хора да ги лепим и тази. Good. Да. Ники. Да. Тук. Така. Диана. Сега тук. Значи, това е такъв ресурс, хъби. Няма такова. За колко време да падам? Ами в 4K, в... Четирка, гълтън като смок. Значи, представи си 1 литър вода, колко си, като си жаден, и 4K-то го изпива на екс. Разбираш, много... Иначе в 1080-те малките резолюции 4 часа човек. Ей, супер. Що бе 1080 не е малка резолюция? Ставаш. Оправяме се след малко си ти. Мънка мое пак да си напича, но... Мене, че пък вятъра е хладен. Балкански. Имаш време за една бърза дремка. Малко се върти така. Да, адка за светлината да ми би на друга страна. Ти представиш се да имаш някакво отпиеност. Само към пианото да гледа и
като го докопа, да ви се го чекне на варо. Те пианистите са една качена история. Са. Голям филм са те. Те са много голям филм. Най-голям филм си в мъзка. Те по принцип, нали така казват за хората на изкуството като цяло, за всяко едно изкуство, че са малко чало начин. Така ли казвам? Не ми. И аз така съм чувал по принцип. Глини, ще слагам ли очи на листа? Като предния път, да. Само да направим сама. А ние как се движим с времето? Аз едва Алекс си... Тоест, аз имам време. Стана. Очевидно леко, гледа нагоре.